Където искаш снимай. Ако... Те бяха почнали да правят една ограда там на международния плаж. Вътре във водата буквата, т.е. бутона се обърне, защото тя тича са горе. Само грамотеята. Друго нищо. Като гръмна един път, и аз се стреснах и животните стреснах и заминахме на страни. Насам бяха животните. Това нещо, че не можах да разбера, който беше, кой беше, то не можах да разбера. Шу правиш нещо там, вътре в границата. Един път гръмна, това беше. Крайна сметка неприятна ситуация, която засяга тук жителите на околните села, може би и по-далеч. Така че притесненията у местното население мисля, че са основателни. Газокомпресорна станция Кардам е разположена около километър навътре на наша територия, по права линия от мястото, където се е случил инцидента.